Дайте да видим какво се случва с биткоин след този не кой знае колко впечатляващ отскок, но започва да става малко по-интересно. Четвърта зелена седмица, последната не е затворила още. Имаме втори тест на 21 седмична Moving Average линия, която е един хубав ориентир за това къде е дългосрочният тренд на биткоин или тренда на седмично на къде е. Предната седмица Reject и надолу, тази седмица отново, даже бяхме малко над нея, до към почти 80 000 стигна биткоин, 79 500 мисля, че го видях. И в момента е на 78 200 почти. Ще видим в миналото, отново спрямо тази линия, спрямо 200 седмичната също, спрямо RSI на седмично и спада до под 30, когато сме били и после се връщаме до тази линия. Всичките пъти до сега какво се е случвало. И ще съпоставим най-вече предния bear market, пък и по-предните може, с стоковия пазар, с S&P и Russell и Nasdaq, те са в силна корелация, с S&P да кажем, и да видим какви изводи може да си направим. Като обичайните дисклеймери си ги знаете, нямам кристална топка, нямам представа какво предстои, мога само чисто да си разсъждавам спрямо пак тези индикатори в миналото, спрямо пазарната психология, пазарните участници в момента какво чакат, къде би могло да бъде по-очаквано или пък къде ще е по-голямата изненада. Слагам и една линия, който следи канала от повече време, помни, че такава линия имаше и когато беше върха или края на 3-годишния булрън. Знаете, че всичките цикли до сега общо взето, биткоин има 3 години bull market, една година bear и тренд надолу. Това не е програмирано в главата и докато не се инвалидира по някакъв начин, нормално все още да сложа една линия сега за едногодишния bear тренд надолу и голяма част от хората на пазара и коментарите и по-големите акаунти в YouTube и в Twitter си имат очакването да купуват дъното и края на едногодишния bear тренд между началото на септември и края на октомври го слагам, понеже не се знае точно кога, но това е един хубав така период от 2 месеца и съм сложил линейката по средата, точно началото на октомври, като оставил съм линията в един много голям рейндж от цена между 45 000 да кажем долара, като евентуално нов лекдаун надолу, ако имаме едно ниво, ето тук спрямо структурата пак на пазара, докъде може да се падне. Сложил съм и някакъв шанс, което ще е огромната изненада за мен и ще ви кажа защо пък и това не го изключвам напълно, докато всички чакат да купуват новото дъно септември-октомври, биткоин да е в нови върхове. Не казвам, че това ще стане, да се успокоят всичките там, които шортват в момента, които очакват, че това е бултрап в момента, че е капан и да не, дето казват, че биковете се били екзалтирали и пак всички били и викали to the moon. Ако ги гледаме нещата отгоре, без никакви емоции, аз пак си казвам, дори 4 годишният цикъл да се изпълни, аз съм се застраховал за ново надолу, минал съм много пъти през минус 85%, много пъти портфолиото ми е падало много, след това възстановявал, всичко съм видял в крипто. Та дори това да стане, имам си застраховката надолу, не ме бърка кой знае колко особено, когато пак се стигне до нови върхове, дали ще стане много бързо, което естествено ще ме е по-добре, или ще трябва да изчакам по-дълго време, нямам съмнение в новите върхове, когато и да дойдат. Просто казвам, че ще е много голяма изненада, когато всички чакат ново дъно, да кажем не да сме в нови върхове, но да сме над 100 000. 100 000 е едно ниво, което е абсолютно потвърждение, минем ли над него, че за мен поне много малък шанс за ново дъно след това. Успех на всички, които чакат под 60 000, ако минем 100, чисто и от към структура на пазара и то е и така тежи на графиката. Доста вече пак чисто психологическо 6 цифрена сума е. Успеем ли до тази сума да стигнем? По-скоро то всичко е възможно. Пак може някакви рейнджове, пак може да ни обърка пазара с голяма корекция, но ново дъно става много, много малко вероятно. За сега поне
тази линия и този голям рейндж от 40 до 140, където съм го дал, той е като един футболен матч. Ако сега е началото и дадем някакви проценти и разделим тая линия на 3 и вие си сложете процентите пак във вашата глава. Тоест, горните 33% над 100к в момента е най-малък шанса. Вие може да дадете 1% шанс, 5% шанс, колкото там искате. Средата е доста възможно вече. Между 160 до края на лятото, особено Sell in May and Go Away, и пак ако всички запразнят и тръгнат по отпуски и изобщо ако има гориво да летят с самолети и да си живеем нали, нормалния живот, да няма някакви по-сериозни войни, напълно възможно е. Много голям шанс, даже най-големия шанс бих дал до края на годината между 60 и 100 и отново не така малък шанс даваме за под 60к, тук отдолу да сме. Тоест една трета, две трети и цялото нещо на 3, ако го разделим, в момента по средата давам най-голям шанс, отдолу на второ място, така доста пак реално и отгоре най-малко, но не изключвам и това отгоре и като футболния матч, както казах, в момента тези проценти нямаме кой знае каква представа, но ще имаме все по-ясна представа, защото аз линията ще оставя за бъдещите видеа. Все по-ясно ще ни е към края на футболния матч, пак образно казано. Много трудно в края да имаме някакъв голям обрат. Процентите ще се променят и като стигнем тази линия, с много голям интерес ще очаквам къде точно ще сме. Защо всичко е възможно и не трябва да имаме твърда позиция в момента, както много хора, както виждам на пазара имат, трябва да сме така по-отворени. То винаги го казвам и на върха го казвах и пак не пречи да бяхме готови за изненади и 4 годишният цикъл да си приключи, но има някакви индикации, през които сега ще мина, защо пък дъното може и да е минато и може пазара да изненада доста приятно тези, които сме с по-голямо количество на пазара. Тези, които пък чакат да купят новото дъно. Ако много прекалено много хора го чакат, трябва някой да им продаде, трябва някой да свали цената, трябва някой точно тогава, когато те искат да купуват и ако са повечето, трябва някой тогава да им продава. Така работят нещата. В момента с този скок нагоре, ако повечето са шорт и това е аз, което виждам, макар че не ги следя толкова нещата, не ме интересува, но фъндинг рейта виждам, че е негативен, повече хора уж шортват и може да се получи някакъв шорт сквиз, който да направи нещата по-интересни и реално мен това, което ме интересува, си е пак графиката, това е над всичко останало. Другите твърдения, макро и всичките там други неща нямат тежестта на графиката, защото в графиката е абсолютно всичко, плюс знанията на целия пазар, на всички, които са на пазара, не само нашите знания, те са прайсинати и пазара гледа напред във времето. Ние, когато разберем защо качваме, примерно както е на Стонкса в момента, вече обикновено става късно. Просто без пак много емоции, виждаме в дъното какво се е случвало и да видим пак някакви изводи, дали може да се направим. Всеки един цикъл на биткоин до сега в миналото, RSI пада под 30 на седмично и там някъде е дъното. Може да не е точно там, може да има ново дъно, което да направи булиш дивергенция. Напълно възможно е и този път да имаме ново дъно, но на RSI да няма ново дъно. За мен шанса RSI да падне под това ниво е много малък, според мен няма да падне и според мен тук някъде, когато сме паднали на 60, сме били някъде около дъното. Дали е точно това, в следващите месеци ще разберем, но и да паднем, пак сме били със сигурност на много добри нива, защото винаги в миналото, когато сме на RSI под 30 на седмично, много рядко стигаме, веднъж на 4 години стигаме там. Не е нужно в тези нива да сме прекалено изплашени и да не реагираме. Хубаво е в тези моменти да се възползваме, защото в някои цикли съвпада точно, няма след това някакви дивергенции, няма ново дъно, съвпада точно дъното с... Ето тук примерно е точното дъно, когато стигаме до 200 седмична и точно пада под 30 RSI, перфектен момент за акумулация. Но гледаме това и да кажем 200 седмична, макар че и с нея и без нея, пак някакъв ориентир, че около нея сме на дъно, но 21 седмична гледаме. Винаги когато под 30 на RSI слезнем, се отдалечаваме от 21 седмичната в посока надолу. Това е последния път, това е предния път, вижте колко се отдалечаваме, това е по-предния път
и по-предния път може да се гледа. Първия ми bear market, тук когато паднахме, вижте каква капитулация сериозна имаше, само за последната седмица, когато е капитулацията, пада от 275 до 150 биткоин. Представете си там за какви проценти става въпрос и за каква волатилност. Интересното е, че когато минем над 21 седмична, след като вече сме били толкова разпродадени, няма ново дъно след това. Нито един bear market до сега. Когато много се отдалечим от 21 седмична и минем над нея след това, дори след това да паднем под нея, както стана на COVID, а и на по-предния bear пак паднахме под нея, няма ново дъно вече. А тук даже и когато я пробихме, си качвахме вече постепенно в bull market. Така че хубав индикатор ще е че дъното е 60к, ако успеем да пробием над 21 седмична. Добавя ми 21 седмична и на месечно, защото тя също всичките пъти, когато ето на RSI на месечно пак, надявам се това да е нивото, защото сценарий с ново дъно на RSI на месечно го обсъждахме в предни видеа, изобщо не е розово като опция, но тук също, когато се пробием веднъж 21 седмична, това обикновено е финалната капитулация на цикъла. И стигаме пак дъното на RSI, което е около 40 на месечно. Предния път, по-предния път и веднъж, когато минем над 21 седмична на месечно, а тя в момента е на 83, не е много далече, 80 даже 83 да кажем, и месеца, нали, да затвори, но веднъж когато минем, няма ново дъно след това. Ето пак, финална капитулация под 21 седмична, в момента много пак неща, които сме виждали в миналото, съвпадат с това 60к да е възможно дъно. Ако този път е обратно и направим ново дъно, ще пишем история, защото тук RSI ще падне под 40 и това ще е най-суровия bear market до сега на биткоин, ако направим ново дъно под 60 според мен. Спрямо много индикатори ще видим неща, които в миналото не са се виждали. Ако остане 60к, общо взето пък ще се повторят с предните пъти, но от към време няма ще е прекалено рано дъното и няма да сме изчакали линията за края на цикъла. Нещо друго, което ме направи впечатление, също ви го споделям, и това е, ако игнорираме цената и гледаме само RSI, който лагваш индикатор, но дава пак един ориентир, кога сме надкупени, кога сме разпродадени, особено тук, когато излезнем под 30, перфектен ориентир за топ нива за акумулация, както виждате. Но ако гледаме Bull и Bear цикъл само на RSI, кога биткоин е бил много надкупен и много разпродаден, ние сме в може би най-дългия bear market само за RSI до сега. Вижте какво имам предвид. Айде тук, всъщност това не го бях видял, най-първия, макар че това е преди доста време, но да, сегашният bear market е по-дълъг дори от този първия. Тук имам предвид, вижте пак ви казвам, нямам предвид къде е върха на цикъла на биткоин, а върха на RSI къде е. Тук сме на 100, тук сме супер надкупени и 600 и няколко дни имаме до момента, в който 650 да кажем, до момента, в който сме най-разпродадени, което тук съвпада точно с дъното. На последващия цикъл пак съвпада точно с дъното и тук е най-кратко. RSI от върха до дъно имаме някъде точно една година. Виждате, точно върха на 20 000 и точно дъното. Следващия път, тук вече имахме дивергенции, както на върха, така и на дъното, с цената и с RSI. Но ако игнорираме за малко цената и гледаме само RSI и момента, в който BTC е бил най-надкупен, от върха до дъно имаме 520 и 30 дни. Пак горе-долу говорим. И за последния цикъл, когато биткоин е бил най-надкупен, когато е тук 74-5 хиляди, мисля, че е, до момента, в който е най-разпродаден, имаме 728 дни, което, нали, пак чисто някаква статистика е, показва ни до някъде емоциите на пазара, показва ни къде сме сме били екзалтирани, предполагам, пиковете за този булран. Това беше най-голямото движение нагоре. От 25 до 75 беше за доста кратко, това си е колко 3x си идва в цената. И RSI тук е стигнал до 88, до близо 90
И оттам нататък започва охлаждането на емоциите до голямата разпродаденост, където паднахме под 30. Това са 700 и доста дни. Това е като общо, пак прилика разлика с предните цикли. Минем ли 21 седмична, в следващите видеа, пак като се включвам, с голям интерес ще следим как ще продължат да се развиват нещата и особено до тази линия, където, пак както казах, септември, октомври, до там е интересно къде ще сме. От там нататък вече шанса пак за още bear market да продължава става доста по-малък и според мен почти всички ще са върнати обратно на пазара. Въпросът е кога ще се върнат, дали по-рано, дали още сега. За мен вече пресвършен факт, нали, пак си го казваме, макар че и тогава включвания като съм имал около 60к, според мен наистина ще излезне топ ниво за акумулация и видим ли под 30 на RSI, просто няма значение новини и каквото и да е, дали сега ще чакаш после дивергенции с ново дъно, че тук да не направи ново дъно, ти гаранция спрямо всички цикли имаш до сега, че това ти е топ ниво за акумулация, когато си толкова разпродаден. За финал на видеото добавям Стонгса и S&P, където виждате тук как се развиват нещата. Може доста, тук RSI го махам вече. И ако разтегна, вижте просто за какъв ревърсъл говорим. Мантрата, която се повтаряше последните седмици, колко е? Това е 1, 2, 3 седмици и четвърта седмица караме в момента. Няма и един месец и вижте какъв ревърсъл само и някакви рекорди са общо взето от си коя година и NASDAQ и S&P няма толкова поредни дни зелено нагоре. Вижте пак как съвпада с големия страх, петрола качва, силна несигурност по света, рецесията в кърпа вързана почти, cash is king и в един момент бам, пълната изненада. Ако ги нямаше тези изненади, всеки щеше да купува дъно, щеше да продава върха, всички щяхме да сме много умни. Затова хедж фондове и един куп други, които се опитват да бият S&P в продължение на 20 години не успяват и само S&P има по-добра доходност. Затова за мен ще е също и с биткоин. И да кажем, че в миналото е имало някакви фондове, които успяват да бият възвръщаемостта на BTC, само с държане на BTC в период на 10-20 години с аутове, но в момента вече и това след един купирон на аута, където имаме е много трудно да стане. И следващите 10-20 години същата работа ще е според мен. Всички анализатори, абсолютно всичко да следиш, няма според мен да успееш да имаш такава доходност. Именно заради такива залогащи движения. И кажете ми сега от тук нататък, това нещо bear market ли, рецесия ли идва или това нещо пак мисли напред, forward thinking, очаква или някакви стимули, или очаква край на вълната, или има неща, които ние не ги знаеме и няма как да ги знаеме. Няма кой в Twitter да ни напише и да ни обяви, 60к беше дъното, на Стонгса примерно, еди си кое беше дъното. Аз когато това го видях и понеже в миналото, ето големите корекции, ето ги нивата, има някаква... Обикновено, когато се случи по-голяма корекция, пада до някакви нива, където да имаш някакъв ориентир. И бях доста сигурен, че това ще е нивото, до което S&P ще падне. И пак на базата на предния път, тук не виждам някакъв, кой знае какъв резистанс. Наистина всичко много така си изглеждаше страшно. Ама нямам никакви позиции тук и в един момент, бам, залъгване, няма резистанс, няма абсолютно нищо. Като нагорещен нож през масло, което обикновено и надолу и нагоре, където да е, не знам. Пак нямам твърдо мнение това нещо на къде отива. Имам просто мнение спрямо биткоин и спрямо предния беар, къде сме и защо това движение на Стонгса ме прави по-скоро булиш за биткоин, макар че всеки момент Стонгса, ако обърне наобратно, тук нещата може още по-зле да стават. Биткоин не го имам в твърда корелация с стоковия пазар и с каквото и да е друго. Особено дори предните цикли, когато говорим за Bull Bear Market 2014-15, биткоин беше абсолютно ритейл само и изобщо не беше институционализиран. Нито компании го държаха в резерви, нито ETF, нито каквото и да е, нито и с глобалната ликвидност до някъде е свързан с нея,
но той си е особено животно, което може да прецени в всеки един момент да не е в корелация с нищо или да е в корелация с всичко. Или да е корелация само с злато, или да е корелация само с стоков пазар, или с M2, там money supply, с глобалната ликвидност, или може да се откъсне от тях. Но да кажем, че последния bear market, вече биткоин е по-институционализиран. Имахме MicroStrategy вече. Появиха се, нали, в момента вече трябва да е още повече, понеже имаме ETF-и. Преди малко видях новина, че BlackRock пак започва да акумулират. Пак са минали Sailor. Там имаме голямо съревнование кой има повече биткоини в момента. Биткоин Sailor си мина над средната цена. Отново MicroStrategy, виждате, 9% вчера е било нагоре. И BlackRock и MicroStrategy и Strategy се съревновават за сега. Кой има повече биткоини? Колко към 800 хиляди, нещо такова имат и двете институции, но идеята ми беше, че биткоин е по-институционализиран вече и все пак някаква корелация не може стонкса да продължава в нови върхове, а биткоин да продължава в нови дана. Шанса, ако стонкса продължи нагоре, по-скоро е биткоин да продължи нагоре. И в предно видео гледахме и за това казвах, че има шанс този bear market да очакваме изненада, защото предния bear за биткоин съвпадна с нещо като малък bear за стонкса и сега съм сложил тази зелена стрелка. В момента, в който ако BTC пробие 21 седмична, BTC дори само да е докоснал, вече е промяна в поведението на предните пъти. Дори само след като стигне до 30, под 30 на RSI, дори да допре само 21 седмична, вече е един индикатор, който няма място при 21 седмична в момента за тази фаза от бера, според мен. Това, че сме стигнали до нея, особено и минем ли малко отгоре, ще е много интересен така сигнал, че изненади за нагоре са възможни. Момента, в който предния път стигаме за първи път до 21 седмична, това е на 9 януари 2023. Това е, отново връщам, RSI, падаме много надолу, след това ново дъно или без, дивергенция или без. Когато стигнем до 21 седмична, имаме гледаме на коя дата е точно. 9 януари. Вижте къде е бил S&P на 9 януари. Също се е борил с 21 седмичната. Мини тренд надолу. Вижте, пак е бил близко около дъното. След дъното вече, BTC също след дъното, но къде далече от нови върхове все още. Вижте Ръсел, къде е бил на 9 януари, когато BTC за първи път стига до 21 седмична, след отдалечаването от нея. И вижте и NASDAQ. NASDAQ буквално почти е бил на дъното. Нищо общо в момента. Вижте къде са и трите в момента, в нови върхове. Вижте го Ръсел, вижте го S&P. Абсолютно това няма нищо общо с предния bear и колкото повече стонкса продължава нагоре, то трябва да спре скоро, трябва някаква корекция да има и след тази корекция, ако направи нови върхове, абсолютно потвърждение, че за мен BTC би трябвало да не прави нови дана или поне шанса да става все по-малък. И за това ми е цялата теза до края на годината, до септември-октомври, когато всички чакат да купуват новото дъно, че може да видим, ако стонкса продължава нагоре, BTC на нива, които в момента ни е трудно да си представим. В горната част на това нещо. Това е за днес. Следим с интерес. Нямам твърдо мнение на къде отиваме. Всичките изводи ги оставям на вас и пак очаквам коментари, мнения и така. Това е. Чао и до скоро.